Здравейте, включвам се отново вече в малко част. Ето виждате, тук е малко по-тъпкан пътя и съответно сега ще минем през него. Ще можете да видите и жилищни сгради, които вече са готови. Те са и вече по-добре структурирани. От една страна, знаете, когато в едно населено място започне примерно някой да стои, направи ни 4-5 сгради, особено ако това преди е било земеделска площ и в последствие е сменен статута, това позволява по-бързо последващо строителство, поне на теория. На практика вече предприемачите могат да кажат, но от една страна пък, когато докараш и потенциален купувач, изглежда малко по-добре, че деца вика на тая гола поляна вече е създадено нещо. Ето сега виждате тук, това предполагам някой от предприемачите, който си прави този изкуп, по който в момента се работи, си е правил тая настилка. Тук е с по-еде камъни. Тук също е имало някаква настилка. Ето виждате, пак с по-еде камъни. И вече в далечината се вижда там, където свети. Като това е и частта, в която вече живеят съседите. Сега ще видите, по-голямата част от жилищните сгради сами са си изградили на тяхна територия. Съответно, озеленяване, пейки има. Ето там в далечината даже има и освен паркинги, има съответно и беседки. Ето. Виждаме, това се води така малко по организирана част. Ето тук има чакълова настилка. Това по принцип мисля, че трябваше да асфалтира на улица, обаче не съм много сигурен. Ще продължим сега надолу и ще можем да разгледаме. Пак и тук е по-сложно преминаването, въпреки че има някакъв тротуар. Нека да се разходим вече, за да огледаме в детайли. Виждате тук вече прилича на някаква жилищна площ. Ето това всъщност не съм сигурен дали е асфалтова настилка, защото е покрито от всякъде с скал и с вода и не може да се забележи. Ето почтенски кутии, осветление, климатици, предета, което предполага, че хора живеят вече тук, имайки предвид и повечето коли, които са паркирани под блокове и съответно в непосредствена близост до тях, като външни паркоместа. Така. Да, ето виждате, всъщност това е асфалтова настилка. Сега аз улични шахти не виждам. Едно много красиво голямо дърво. Вече беседките, обаче предполагам в някакъв момент... ето е шахтата, чакайте. Скрила се да не ви подведа. Това е в общини. Това представлява по-урбанизираната част от квартала. Продължаваме надолу, за да видите къде се стои и в последствие ще можем да разгледаме повече в детайли там, преди да се е смърчило. Виждате вече, че започна да се стъмва. Ще се видим малко по-надолу.